Днес ви споделям тайната за блестящата ми коса. На здравите ми ногти и кожа. Освен, че колагенът поддържа здравето на костите и ставите, той се грижи и за косата, ногтите и кожата. Колаген от Виталон? Значи липсата на колаген е причината да нямам като твоята коса. Ето как започва всеки един мой ден. Взимам 2 мерителни лъжички от колагена и ги добавям в 100 мл студена вода. Бъркам. След това го изпивам. Вкусът е страхотен, а ползите безкрайни. Две лъжички. Една. Две. В моят случай май трябва малко повече. И сега чакаме